Prokimen glas četvrti, blagosloven si ti, Gospodi Bože, na ocitenim, hvalno i proslaveno da je ime to ti vo veki, zašto to ti si praveden va vsičko što napravi s nas. Premudrost. Isposlanje to na sveti apostol Pavel do evreite čtenje. Davni mavme, bratja, svjaramo i sej, kato porasna odkaza se da se nariča sin na faraonovata dašterja. I predpočete da strada zajedno s naroda Boži, otkolko to da ima kratkovremena grehovna naslada. I oholvane to Hristovo, счете за по-голямо богатство, отколко то египетските съкровища. Защото имаше пред очи наградата. И какво още да кажа? Защото време не ще ми стигне да разказвам за Гедеона, Барака, Самсона и Евтая, за Давида и Самуила, и за другите пророци, които чрез вяра победиха царства, вършиха правда, получиха обещания, затолиха уста на лъвове, угасиха огнена сила, избягаха острието на меча, от немощни и станаха крепки. Бяха силни на война, обърнаха в бяг чужди пълчища, жени приеха умрелите си, възкръснали. Други пак бяха измъчени, като не приеха да бъдат освободени, за да получат по-добро възкресение. Други пак изпитаха подигравки и бичове, а също окови и затвор. С камъни бяха избити, с трион рязани, на майки подлагани. Умряха с меч убити, скитаха се в овчи и кози кожи, лишавани, оскърбявани и измъчвани. Тези, за които светът не беше достоен, скитаха се по пустини и планини, по пещери и земни пропасти. И всички тия, макар и да бяха засвидетелствани чрез вярата, не получиха обещаното. Защото Бог предвидя за нас нещо по-добро, да без нас да не постигнат съвършенство. Затова и ние заобиколени от такъв голям облак свидетели, нека свалим от себе си всяко бреме и греха, който ни лесно омотава. И нека с търпение изминем предстоящото нам поприще, имайки пред очи началника и завършителя на вярата,